Скъпи приятели, тук сме заедно с Мариана, която е дъщеря на незабравимата поп-фолк певица от близкото минало Румяна. Здравейте! Намираме се в магичен театър Ходине в град Бургас, защото и творчеството на Румяна беше една истинска магия. Мариана, защо точно сега реши да започнеш твоята кариера на музикалната сцена? След като завърших музикалното училище в Котел, започнах да трупам своя опит по заведения. Там се изградих основно, пейки различни стилове, след което се появи моя син и се наложи да спра и да се отдам изцяло на грижите за него, семейните неща. Сега вече той е по-голям и имам възможността и удоволствието с продуцентите ми от Милена Records да направим отново с нов аранжимент някои от песните на мама, както и мои авторски. Чудесно! А какво можем да очакваме от теб? Първият ни проект е песента "Колко те обичам" от нейния репертуар. Музика и текст също са на моята майка. След това ще има и мои авторски песни. Радвам се, страхотно. А кой пише текстовете, кой аранжира твоята музика? В момента не мога да кажа повече за бъдещите ми проекти, но повечето от песните, които предстоят да бъдат записани, са по моя музика и текст и тези, които са на моята майка Румяна. С какво по принцип се занимаваш извън музиката? В ежедневието ми работя в сферата на модата, занимавам се с дрехи. Освен това се грижа и за моя син, тъй като полагам сама грижа за него. Цялото ми ежедневие е свързано с него. Той е ученик в момента, първи клас е и знаете, уроци. Предполагам, не е лесно, а кой ти помага? Основно сама го гледам и смятам, че се справям добре. Чудесно. Разказвал ли си му за баба му Румяна и какво си му разказвал за нея? Да, той много добре знае коя е баба Руми. Той много я обича. Пускам нейни песни, той ги знае. И детето липсва му, пита кога ще я види. Казва му, че тя е ангел на небето, оттам ни помага. И така. На какво би искала да го научиш? Искам да го науча първо да бъде достоен мъж, да бъде добър, да следва мечтите си, да бъде самостоятелен, да дава добър пример на хората. Това звучи чудесно. Днес е специална дата, защото ако беше жива, Румяна щеше да навърши 59 години. Мариана, разкажи ни какви са твоите най-ярки спомени за нея от твоето детство? Най-ярките ми спомени са от последната година, когато живеехме в София. Мама беше изключително заета, имаше много ангажименти и винаги, когато имаше свободно време, тя го прекарваше с нас. Ходихме в парка, гледахме филми вечер, правеше ни вечеря, обръщаше ни цялото внимание. Тя беше невероятна майка. Радвам се, че твоите спомени са, разбира се, точно когато споделяхте моментите с нея, въпреки нейното натоварено ежедневие. Успя ли да простиш на Любо за тази фатална катастрофа, която той причини? Знам, че това не е умишлено, но вътрешно в себе си не мога да му простя. Не го и обвинявам, така да се каже. Не мога да простя. Сънуваш ли майка си? Като бях по-малка, я сънувах доста често, като последните години просто спрях да я сънувам. Може би преди 1-2 месеца се появи в съня ми. Аз веднага се събудих, започнах да плача и станах да си го запиша самия сън на запис, защото забравям сънищата, които сънувам. Съня беше толкова реален, тя беше изключително красива, усмихната. Интересно е, че извинявам се, понеже съм много емоционална в случая.
Не ми говореше, не ме и погледна, но аз я гледах през цялото време и беше много красива. Видяла се е красива, каквато беше тя. Повечето фенове така я помнят, с красивата усмивка, дългите й коси и страхотното й излъчване, което тя имаше и заразяваше всеки един от хората, които са около нея с него. Лекува ли времето? Времето не лекува. Със сигурност, колкото повече минават годините, липсата става все по-голяма. Независимо на колко години сме, майката е една и тази ласка няма кой да я замени. Ако тя те гледаше някъде от небето сега, какво би искала да й кажеш? Искам да й кажа, че много я обичам и много ми липсва. Със сигурност и тя те обича. Благодаря за това интервю. Надявам се да виждаме нови неща от теб. Благодаря ти. И аз благодаря.